Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Полицай Каров на срещното блъсна мъж с тротинетка в Казанлък. Какво е състоянието на пострадалия? Васил Босков отново на разпит. Полицията обискира и негови имоти. Свързан ли е бизнесменът с убийството на Алексей Петров? Нямам взаимоотношения с Алексей Петров. Не сме имали общ бизнес, нито сме имали нещо за и нещо против. Израелският премиер Бенямин Нетаняху се обяви против създаването на палестинска държава след края на войната в Газа. Израел трябва да има контрол над сигурността на цялата територия западно от река Йордан. Това са късните новини по Светел нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Полицията обискира днес офиси на Васил Босков. Бизнесменът беше разпитан и в столичната дирекция на вътрешните работи. От МВР съобщиха за акция в София, свързана с разследването на убийството на Алексей Петров, без обаче да разкриват подробности. Бившата барета и бивш съветник в ДАНС беше убит при стрелба в средата на месец август миналата година. Рано тази сутрин спецполицаи влязоха в три офиса в София, за които се смята, че са свързани с бизнесмена Васил Бошков. Казаха ми, че проверяват някакви фирми и търсят някакви документи. Това е чиста политическа репресия за мен. Тук е празно. Сега да минеш, няма какво да закачиш. Малко след това от пресцентъра на МВР заявиха, че на територията на София се провеждат процесуално-следствени и оперативни действия, свързани с убийството на Алексей Петров, а събраните доказателства ще бъдат докладвани на градската прокуратура. Нищо общо няма с Алексей Петров и него не съм имал. Малко след началото на акцията, Бошков напусна адреса, на който е под домашен арест, с личния си автомобил, за да се яви на разпит в СДВР. Адвокатът му обясни, че става въпрос за досъдебно производство от миналата година, свързано с 7 фирми, които са били собственост на бизнесмена до едно определено време, след което са били прехвърлени на друго лице. Нищо не са иззели. Интересно е, че претърсването е извършено при така наречените трайните условия на неотложност. Аз обаче не виждам каква неотложност може да има за изземане на тези документи, при положение, че делото още от миналата година. Бошков, както знае, е тук по домашна адрес, тук се седи, така че според мен това действие е било абсолютно неправомерно. На излизане от СДВР Бошков отрече да е бил разпитван за убийството на Алексей Петров. Нямаш такива въпроси. За какво ви питаха? За глупости. Познаваш ли тази компания, онази компания? Бизнесменът определи акцията като опит за сплашване на хората, които го подкрепят и обяви, че работи върху нов политически проект. Новият политически проект е всички срещу хунтата. А вие не знаете ли, че имаме в България хунта от двама души вече? Певски и Борисов. И прилепени към тях прилепалки, като Продължаваме промяната и други подобни. Създаден изкусна опозиция от Възраждане, които са тяхен аватар и ги държат с едно име и опозиция. Борисов и Пеевски отговориха така. Корнелия Нинова и Бошков, като някакво кажат, казват Бойко Борисов. Просто това е вече нахалство. Важното нещо, което искам да коментирам, има скандал, който вие го пропуснахте. Васил Бошков, който е в списъка Магницки, се завърна България през лятото на 2023 година, след като повече от 3 години се укриваше в Дубай. 3 години по-рано срещу него бяха повдигнати множество обвинения. Сред тях за рекет, данъчни престъпления, пране на пари и подбудителство към убийство на няколко лица. Пътен инцидент с пострадал в Казанлък. Полицай е шофирал в насрещното движение блъсна мъж, който е карал тротинетка. Инцидентът се случва на централен булевард в града малко след 17 часа. Пострадалият мъж е откаран в болница с фрактура на дясното бедро. Полицаят, който е бил на работа по време на инцидента, е тестван за алкохол и наркотични вещества. Резултатите му са отрицателни. На мястото се извършва оглед, а разследването продължава под надзора на районната прокуратура в Стара Загора. Три години затвор за бившия полицай Владимир Панайотов, който блъсна и уби със служебен автомобил 7-годишната Моника на пешеходна пътека в село Братаница. Днес делото беше гледано по съкратената процедура. Панайотов се призна за виновен и съжали за случилото се. Семейството и близките на убитото дете определиха присъдата като, цитирам, цинична.
Две години и половина след фаталният 19 юли 2021 година, в който 7-годишната Моника бе блъсната и убита на пешеходна пътека в село Братаница, родителите й чуха Владимир Панайотов да признава вината си. Чуха и присъдата. Подигравка е това. Подигравка е. На първа инстанция ни дадаха 4 години и 7 месеца. Сега ни преспадат на 4 години. Но... Какъв е вашия коментар? Ще обжалвате? Нямаме коментари. Пред съда Панайотов изрази съжаление, че се е превърнал в убиец на малко дете. Поиска условна присъда, за да покаже, че може да бъде полезен на обществото. Искане, срещу което възразиха прокурорът и адвокатът на семейството на детето. Съдът наложи на бившият полицай наказание от 6 години лишаване от свобода, което намали на 4 години заради призната вина. И мисля, че все пак ефективното изтърпяване на наказанието се явява справедливо. Ще обжалвам и тази присъда. Имаме 15-дневен срок и ще обжалвам. Присъдата не ме устройва. Владимир Панайотов няма да може да управлява моторно превозно средство за 6 години, реши още съда в Пазарджик. Парламентът избра бившия съдия от Върховния касационен съд Борислав Белазелков и депутата от ГЕРБ СДС Десислава Танасова за конституционни съдии. ГЕРБ и ДПС не участваха в дебата. Сблъсъкът в пленарната зала беше основно между Възраждана и ППДБ. Вече 2 години Конституционният съд е с непопълнен състав. Въпросът, който изникна е колко всъщност ще е мандата на двамата новоизбрани членове. 9 години, както е по Конституция и както днес записаха в решението си депутатите, или 7 години, както реши преди дни Конституционният съд. Атаките на Възраждане бяха основно срещу Борислав Белазелков. Петър Петров припомни, че месеци преди да се пенсионира като съдия, Белазелков е осъдил Народното събрание по гражданско дело, като съдебният състав е приел да се плати обезщетение на инвеститор, приватизирал предприятие. Лично мене ме е срам човек, който е бил председател и съдя докладчик по делото на състав, който е съдил Народното събрание, сега Народното събрание да го избира за конституционен съдия. От ППДБ обаче видяха пример за съдийска независимост и доказателство, че Белазелков не се влияе от конюнктурата. Не вменявайте вина на господин Белазелков, който е изпълнил своите задължения като съдия. И тук трябва да се отбележи, че това, което направил господин Белазелков, е проявление на разделението на властите. От ИТН и БСП също се включиха в дебата, като посочиха, че Белазелков е неподходящ заради действията му като съдия и автор на закона за частните съдебни изпълнители. Атакуваха и Десислава Атанасова заради ярката и политическа кариера. Това е един много позорен начин за избор на конституционни съдии, който се прави от страх да не би случайно конституционния съд да вземе да каже, че решенията, които приема този парламент, включително и конституцията, която промени, са противоконституционни. Това е истината. Едни спорни предложения за конституция, спорни текстове, оспорени от всички юридически конституционалисти, преподаватели, съдии, господин Белазелков, вашите колеги. Сега по същият начин предлагате и спорни кандидати. Христо Иванов защити Атанасова. Според него, дейността на Конституционния съд е колкото чисто юридическа, толкова и важен елемент от функционирането на политическата система. Опитът натрупан в политическата система, като опит като законодател или опит като политически участник в политическия процес, е релевантен по самата структура и функция на Конституционния съд. И не е случайно, че избора на хора, които идват от политическия терен в Конституционния съд, изобщо не е прецедент. Атанасова и Белазелков бяха избрани с гласовете на ГЕРБ СДС, ППДБ и ДПС. А Цвета Рангелова беше подкрепена само от Възраждане и Има такъв народ. Мнозинството не се съобрази с решение на Конституционния съд от преди дни и гласува мандатът на двамата избрани да бъде 9 години, както е по Конституция. Това е само една от причините да гласуваме против. С това решение нарушавате конституционни правила и норми, поради което обявяваме, че ще подготвим жалба до Конституционния съд. Решението на Конституционния съд, според което Атанасова и Белазелков ще трябва да довършат непопълнените от преди 2 години мандати, е публикувано в Държавен вестник на 16 януари и влиза в сила от утре. От мнозинството обясниха, че са записали срока, който е валиден към момента на гласуването. Защото знаеме, че избора на конституционния съдия е за 9 години. Защо тези избрани днеска да бъдат пък със 7?
Така са го пресели нашите юристи, така сме го изготвили, смятаме, че те са прави. Лидерите на мнозинството, избрало Атанасова и Белазелков, защитиха избора си не в зала, а пред медиите. Аз мисля, че и съдия Белазелков, и Слава Атанасова са достатъчно добри юристи. Цялата парламентарна група сме много щастливи, че съдия Белазелков ще бъде днес, вече от днес, част от Конституционния съд. Хора като него всъщност ще гарантират, че институциите се променят. Щом сме се подписали, сме ги подкрепили и ние сме си дали вече мнението за тях. Пълна подкрепа имаха и двамата кандидати от ДПС. След гласуването Десислава Атанасова благодари на досегашните си колеги от парламентарната трибуна. За мен се каза доста през последните няколко дни, а и днес в пленарна зала. Бих казала, че всички вие вероятно знаете, че съм градила името си на почтен и честен човек, на независим и некорумпиран политик. А Белазелков беше лаконичен, като благодари за гласуваното му доверие. И силно вярвам, че ще бъде оправдано. А колко време Атанасова и Белазелков ще бъдат в Конституционния съд? 7 или 9 години? Въпросът ще се решава от Конституционния съд, след като БСП и Възраждане обявиха днес, че ще атакуват решението. Премиерът Николай Денков коментира скандала около имотните сделки на Асен Василев и Даниел Лорер. Той каза, че е получил ясни обяснения от финансовия министър и ако компетентните органи открият нещо нередно, да го съобщят. Софийската градска прокуратура възложи на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество да направи проверка по медийните публикации, свързана с сделките. Премиерът Денков обясни, че е говорил с вицепремиера Асен Василев по темата и той му бил дал съвсем ясно обяснение за, цитирам, купено, продадено. Затова и призова журналистите сами да попитат и Василев, и Лорер, а компетентните правосъдни органи да си свършат работата и ако открият нещо нередно, да съобщят. Това, което виждаме непрекъснато е, че се подхвърля информация каква ли не, трябва да бъде проверена, няма никакво съмнение и ако някой е направил законно нарушение, трябва да понесе последствия и по закон, а също и така съответните морални, но ако има проблем. Иначе така с подхвърляне няма как да стане. Лидерът на ГЕРБ пък обвини днес медиите, че неглижират както тази тема, така и други скорошни корупционни скандали. За пример даде този с подкупите в Спортното министерство. А помните ли тези живи връзки от имота на Цветанов? С колко струва? Как струва? Експерти. Аз ги помна, защото грешно тогава освободих Цветанов. Ако знаех, че вие по този начин ще неглижирате подобни проблеми, защо щях да си причинявам това на партията, дето се вика дясната си ръка, да освобода? Лаконично темата коментира и Атанас Атанасов. Това, което чета и виждам, разбирам, че трябва да се извършат детайлни проверки от институциите, които да бъдат обявени, защото иначе... Според медийните разкрития, дружество CTV Consulting, принадлежало някога на Асен Василев, е с блокирани сметки заради иск на американски граждани за 5 милиона лева. Три месеца преди това то продава имотите си за над 3 милиона лева и така американецът остава ощетен, ако искът му бъде удовлетворен. Лорер купува от CTV Consulting имот за малко над 300 хиляди лева, а година по-късно го продава за 1 800 000 лева на Станислава Арнолдова. В същия ден CTV Consulting продава останалата част от сградата на фирмата C-Trading 2016, еднолична собственост на същата Станислава Арнолдова. Нейната фирма Интелигентни трафик системи от 2019 година посредничи между държавата и крайните потребители при купуването на винетки с 7% комисионна. Има приети регионални планове на срещата на върха в Брюксел, които предвиждат как да бъде разположена многонационална бойна група на НАТО на наша територия в случай на война. Това заяви министърът на отбраната Тодор Тагарев в предаването Панорама. Взето решение и при какви условия бригадната група може да нарасне до 5000 военнослужащи. Тагарев коментира ситуацията в Червено море и повтори, че България няма решение за участие в операцията срещу хутите. Ние нямаме решение за участие в тази операция. Не, вие го казахте, че ще участваме. Аз казах, че обмисляме участие. Да. Решение нямаме по този въпрос. Решение може да вземе само Народното събрание за това участие, но
Първо да кажа, че за нас това е от съществен интерес, тъй като капитана и заместник капитана на Galaxy Leader, който е в плен на хутите, също са в плен на хутите в момента. И освен това е кораба Руен, където имаме 7 български моряци, който пък беше отвлечен от сомалийски пирати. Може би свързани по някакъв начин с някои ислямистки организации. Не е чисто бизнес, техния интерес. Така че от наш интерес, от интереса ние да защитим живота на български граждани, ние да разговаряме с съюзници и да търсим възможност как да гарантираме тяхната сигурност по най-добър начин. Това, което ние дискутираме, да имаме офицери, които да работят в щаба на операцията, да правят връзката с нашето правителство, за да знаем какво се случва там, какви възможности се отварят, нашия глас да се чува. Израелският премиер Бенямин Нетаняху е заявил пред Съединените американски щати, че е против създаването на палестинска държава след края на войната в Газа. На пресконференция Нетаняху потвърди, че израелската офанзива ще продължи до постигането на пълна победа, унищожаването на Хамас и освобождаването на заложниците, като това може да отнеме много месеци. Съюзниците на Израел, включително Вашингтон, настояват за постигане на решение с две държави. Ден след като американският държавен секретар Антони Блинкен заяви, че Израел никога няма да има истинска сигурност без ясен път към независима палестинска държава, израелският премиер открито се противопостави на идеята. 30 години повтарям, че този конфликт не е заради липсата на държава, палестинската държава, а заради съществуването на държава, израелска държава. Израел трябва да има контрол над сигурността на цялата територия западно от река Йордан. Това е необходимо условие. Казвам тази истина на нашите американски приятели и спирам опитите да ни принудят към една реалност, която би навредила на сигурността на Израел. Задълбочаване на двустранното партньорство и гарантиране на сигурността и стабилността в Европа обсъдиха на срещата в президентската институция държавния глава Румен Радев и министърът на външните работи на Република Естония Маргус Цахна. Двамата подчертаха традиционно добрите отношения между България и Естония. Поставен беше акцент върху взаимния интерес от сътрудничество в сферата на високите технологии, дигитализацията, транспортната свързаност, енергетиката и образователния обмен. Държавният глава изрази интереса на страната ни към опита на Естония в изграждането на електронно управление, сфера в която Балтийската република има значителни постижения. По време на разговорите са отбелязани и рисковете за регионалната сигурност и стабилност, проистичащи от продължаващата война на Русия срещу Украйна. Известната актриса от Родопския драматичен театър Емилия Ованесян загина при пожар снощи в Смолян. Още 4 души са в болница заради обгазяване. Огънят е тръгнал от апартамента на актрисата. Сигналът за пожара е получен 35 минути след полунощ в пожарната. Ужасно, това е пожар. Всички от блока са евакуирани, то няма как. 3 пожарни автомобила са включени в борбата с огъня. Пожар в жилищен блок с силно задимяване в стълбищната клетка. 4 пострадали са приети в болница. Няма опасност за живота им. Безжизненото тяло на 67-годишната актриса е открито след загасяването на пожара. Води се разследване. Тази сутрин директорът на театъра още не можеше да повярва какво се е случило. Предната вечер са били заедно с Емилия. Абсолютна трагедия и голяма мъка от всеки един от нас. Не мога да повярвам за подобно нещо. Когато вчера и миналия ден беше на сцена, когато вчера имахме идеи. Последно обсъждали възстановяването на детската театрална школа, която носителката на Аскер дълги години ръководеше. Това нещо, което се случва в момента, уби всичко. Емилия беше гръбнака на нашия театър. Така е, истина е. Тя беше цялата театър. От театъра обявиха 3-дневен траур в памет на Емилия Ованесян. Завършваме с любопитни кадри от белгийска зоологическа градина, където гигантски панди-близнаци са сред животните, които се наслаждават на падналия сняг. Мразовитото време причини смущение в транспорта в някои части на Белгия. Двете млади мечки си играят в снежното си заграждение, нещо нормално за техния естествен хабитат в китайската провинция Сачуан. В зоопарка в града Брюжелет има 7500 животни. Някои са любопитни да открият снега, докато други предпочитат да останат на закрито, казва говорителят на зоологическата градина. Утре и у нас се очаква снежна обстановка. Повече вижте в прогнозата за времето след секунди. Още новини ще откриете на сайта ни banetenis.bg. Приятни почивни дни!
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.